Така, здравейте, приятели! Продължава нашия менеджер мод с Валенсия. И така, мнозина хора ми каха нова позиция зад нападателя и приеми Пако. И сега ще прием Пако, естествено. Така. Къде беше, извиня се, само също го потърси, защото да не съм бачко с това. Съм цъкал менеджер мод. Да. Тук са инструкциите за скаути. А, е тук. Пако, я да видим сега. Така, еми приемаме Пако и това е. Чао, Пако, късмет в новия клуб. Аз вече съм изпратил една оферта за Оскар, да размена жена си няколко милиончета, но да я приемат. И така, ето. Пресконференция. Корея, отвърляме директно. То други сигурно няма получим оферти. $200 000 за парите. Да, и разговорите са припаднали, май Пако се връща в клуба. Ще им го даваме нищо, че е 20 000 по-малко. Такива клубове трябва да им се дават. Изпаднал, не изпаднал клуб. Трябва да си им влезе в положението. Пако. 6 милиона. Пако е в перфектна форма, така. Трябва да е между... Ето така, 11 милиона. Ако ги дадат тия 11 милиона, са живи и здрави. Така. Сега следва матча срещу Селта Виго. Но първо, Египет. От Египет казах, дали приема в коментарите. Така. За DIY шоферта. От Фламенко. Отказваме директно. Няма какво да гледаме, пари нищо. DIY ще остава за нас. Още една за него. Още една отказвам. Така. Добре. За скоро отказаха. Така или иначе. Така че сега е матч срещу Селта Виго, така че започваме. И така, добре дошли, скъпи приятели на Стадио Класико. Този матч може би ще... Може би един от последните или може би последен матч за Пако, защото контратакувахме на Штутгарт за 11 милиона. И ако те се съгласят и дадат тези пари, ще е добре, защото може би ще успеем така да привлечем Оскар от Челси. Както знаете, Оскар е един много стабилен млад играч и той просто прави им хемчи, има хубав удар, хемчи прави много хубави подавания. Хем, че и бразилец, това не че има много голямо значение каква националност е. Ето таблицата и Барса вече с 3 точки, мисля, че беше претрял. 4-3-3 схемата на Селта Виго. Наистина, доста добра схема. Ще видим след малко и нашата. Ето и нея. Сега в момента се борим за Лига Европа. Така че се надявам да се преборим и за една шампионска лига. Но не трябва да спираме също такива отбори. Така че в това времето само ще го покаже. Лима сега. Стига до топката. Удар на Лима. Спасяване на вратаря. Лима по един невероятен начин стигна там до топката. Но очаквах, че ще стигне. Подаване за Феоли. Феоли. Удар на Феоли. 1-0. Ето това е нашият отбор. Много добра игра. 9-та минута. Феоли просто открива резултата по един брилянтен начин. Се откри. Ето вижте, тази ситуация се откри. Пасна топката между двама дори. Мина по права линия, за да му дойде удобно за разстрел с десния крак. Атака Алекс Лопес. Центриране на Лопес на далечна града. Там топката обаче успешно е избита. Подаване за Жонас. Какво ще направи Жонас в тази ситуация? Навлиза. Няма как да му се открие друг и решава да стреля. Но това е пропуск. Подаване за Лима. Центриране на Лима. Много добро, но тук топката... Но преди да играе нашия футболист, топката беше изпреварен от този на Селта Виго. Сега да видим Пако. Пако обаче стига до топката. О, Пако, какво направи тук? Брилянтен Пако удар и това е пропуск. Край на първото полувреме.
1-0 в полза нас благодарение на хубава гол на Феоли в 9-та минута. Жълт картон за Орио Ромело заради ето това нарушение. Веднага след като второто полувреме започва много лошо. Сега да видим. Центриране. Оха! Тук разиграват ни футболистите на Селта. Какво ще се случи? Все пак успяваме да изнесем топка. Джонас. Обаче ви преодолява единия Джонас. Сега да видим. Пако. Комбинира с Парехо. Удар на Парехо тук. Няма какво друго се направи. Те са се подредили като стена. Сега да видим подаване тук. Пако достигна отново до топката по един брилянтен начин. Но футболистите пред него бяха двама. Сега да видим Лима. Удар на Лима. Спасяване на вратаря. Жона с добавка. И тук отново спасяване на вратаря. Все пак нашите момчета мъжки се пребориха за тези две топки и успяха да нанесат два удара. Тук извършваме двойна смяна. Пиати и Араухо на място на Ромео. Касер за тях Орелана. Нулито. Сега да видим какво ще се случи. Двоен шпагат тук. И Диего Лаваш обаче преспокойно си лови. Сега да видим Пиати. Какво ще се случи обаче тук? Топката все още е в нас. Бараган. Бараган тук не овладява много хубаво. Удар на Лима. Спасяване на вратаря. Край на матча. Гостуващи сме. Биеме с 1-0 и си отиваме. Ето това е нашият отбор. Така, сега е време за матчът с Севиля. Четвърт финал за купите. Оферта за Диего Алвеш естествено. 8 милиона от Волфсбург. Е пичува направо. Тук ви реджектвам всички оферти. Да спрете да го искате този вратар. Знам, че има 90 рефлекс, какво да го направя. За Пако. Не им Штутгарт дават колко? Штутгарт дават 7 милиона, нито повече, нито по-малко. Така, а вие 8 милиона и половина. Ами окей, няма да бъдем лакоми. Пако, давай. Приятен път в Германия. Така. Тук за Фламенко питах. През конференцията. Така, тази купа на Испания ще е доста трудна. И да. Вече имаме 7 милиона към нашия бюджет. Добавени. Сега да видим имаме за Порто оферта. 500 хиляди. Въобще за тези играчи не контратакувам. Директно им ги дам, защото ги без това няма къде да има да ги наложим. Така че сега е време за матча се събира, така че да започваме. И така, добре дошли на Ел Либертадор, където гостуваме за купата на Испания четвърт финал срещу Севиля. Едно тежко гостуване, на което ако вкараме един гол, той ще е важен, защото предимството с гостуващия гол е много голямо. Ще гледаме да го направим. Повечето с по-слаби отбори така успяват да бият, може би, по-силните от тях. Но според мен няма по-силен и по-слаб. Има по-добра игра и по-лоша игра за дадения матч. Пример, повечето отбори си на гости с тактика да вкарат един гол, след което дори да ги бият 2 на 1. Вкарват един от дома, пражат, пази с чистата мрежа от дома. И така успяват да победят. Адебайор и Ракитич отпред за Севиля. Интересно. Наистина много интересно. Ще видим какво ще се получи. Ето и нашата схема. Показват ли има, който има 12 гола във всички турнири. И отново тази офанзивна схема, дано ни донесе някой друг гол. Сега да видим удар към нашата врата. Спасяване на Диего Алваш. И отново Диего Алваш. Железен вратар. Лима. Търси какво да направи Лима. Подаване за Феоли. Феоли, добро центриране. Там може да вкараме гол, но нищо. Удар сега на Жонас. Рикошет. Орио Ромело. Какво центриране на Ромело? Топката е избита от вратаря на Севиля. Араухо. Удар на Араухо по земя. Спасяване, добавка 1-0. Ето какво е нашият отбор. Една супер голова машина. Не бива да се хвърляме толкова рано в този матч, но тук най-накрая успяхме да сработим добре нещата в атака. Вижте тук между двамата. Лима просто бе много по-добре позиционирал.
и нанесе точния удар, който му трябваше. Край на първото полувреме, 1 на 0 след гола на Лима в 45-та минута. Като на смяна на полувремето, и Микел Варга с Бензия на място на Парехо, Жонас и Араохо. Сега да ми ясни на Бензия. Какво подаване на Бензия към Орио Ромео, който пробива вътрешността на половината. Топката е избита и Бараган няма как да достигне до нея. Опасно положение в нашата половина. Центриране. Топката обаче добре е избита. Сега да видим. Подаване за Ясни на Бензия. Бензия по всичко изглежда, че стигне до топката. Прави го. Центрира с левия си на удобен крак. Удар! И това обаче като по чудо не влезе във вратата. Вижте, като по чудо това нещо не влезе във вратата. Какво прилежно центриране и после вратарят само за стена и мина на милиметри от градата. Марко Марин. Какво ще направи Марков на кажателното ни поле? Все пак корнер. Края на матча отново победа с 1 на 0. Този път благодарение на Лима. И така имаме голямото предимство с гол на чущ терен и чиста мрежа. Получавам оферта за Салва Руис от Рода с 80 000. Приемаме я. Без Свато Пич няма да мога да ни се покая много състава, така че им ги даваме. По-добре, щом не могат да се наложат. И така. Сега следва матч с Малага, така че видим какво ще случи този матч, така че да започваме. Така, дами и господа, добър реши на Лаканкита, където гостуваме на Малага. Те ни привесат на техния стадион и ние отново трябва да печелим трите точки, за да се борим и продължаваме да се борим за Лига Европа. С този състав ние не сме много силен отбор, заради това ние трябва да се борим и трябва да сме постоянни на тези гостувания, защото три поредни матча вече гостуваме, та даже май четвърти ще е. Само това времето мога да го покаже. Таблицата 41 точки и Барс и Реал. Ние сме на... Не знам, не видях на кое място сме. Кабалеро на тях за вратата. Санта Крус отпред опасен нападат. От тяхната схема 4-2-3-1. Добра схема. Модерен футбол, както се казва. Също покажа естествено и нашата схема. И ние се надяваме на това. Отново да успеем да вземем някакси трите точки. До тук минаваха между капките благодарение на добрите комбинации, добрите подавания. Сега да видим, защото мисля, че е време да се спрем и на хубавата задържаща игра с топката. Феули минава покрай единия защитник и тук фейлваме цялата атака. Бараган! О, какъв удар! Бараган! Не очаквах, че толкова близо ще мине до мрежата и вратара просто отгледа се едно доволе го праснато удар. Араохо. Какво ще направи Араохо? Хубаво центриране. Удар сега в ръцете на Кабалеро. Сега да видим Араохо. Удар на Араохо! Спасяване на вратаря. Много оптимистичен удар. До тук си справяме добре в защитен план. И тук най-накрая атаката им приключва. Така, тук си изкарваме пред свободен удар. Да видим кой ще стане за топката 35 метра до вратата. Направо предлагам Лима да застава за тази топка. И сега е ред на Лима да се докаже, че мога да стреля. Удар! Спасяване на вратаря! Какъв хубав удар на Лима само. Ето отново на повторение. Просто какъв брилянтен удар на Лима от 35 метра. Много добър. Лима за топката. Центриране на Лима. Топката избита там. Удар на Феули в ръцете на Кабалеро. Край на първото полувреме е 0 на 0 резултат. Наистина добри положения имахме, но не ги реализирахме. Атака сега. Дублираме топката до някъде. О, какви комбинации правят Малага, но тук изгубиха топката. Амбарат. И какво ще се случи? Хубаво центриране. О, към високия футболист. Какви комбинации? И тук. Допускаме попадение Елисео, 59-та минута, 1 на 0 за Малага. Много лошо допуснахме попадение, но сега ще трябва да го върнем, така че да започваме да вършим тази работа. Но преди да станем офанзивни, да се опитаме да върнем този гол, Варгас, Бензия, Пиат и на място на Ромео, Жонас и Лима. Варгас! Удар на Варгас! О, горна града! Довка! Ей, какъв пропуск, дами и господа! Вижте тук, вижте просто се тая напречна града и това, мисля, че беше рутинно спасяне на вратаря, не знам. Тук извършва Малага смяна,
Сержи Дарден на мястото на Ангелери. Подаване сам барат! И това е дуспа. Тук много сгрешихме с този шпагат и това е дуспа. И така. Да. Най-лошото, което може да се случи в един матч, да те водят с 1 на 0, 15 минути преди крат и да имаш шанса да върнеш естествено един гол. Удар! И Диего Алвеш с закъснена реакция малко. И 75-та минута Санта Крус вкарва за 2 на 0 за Малайо. И така, да видим дали ще стане чудо. И така, край на матча. В футбола има победи, има загуби, има равенства и то и сега беше време явно да претърпим едно поражение. Тук, приятели, това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви е харесал. В оставащото време трансферния прозорец Челси се дърпаха и дърпаха. Видя се, че Оскар няма да го дадат. Предлагайте друга позиция за център нападателя. Така следващия път ще видите втория матч срещу Севиля у дома. На Местая най-накрая и отново матч най-накрая на Местая. И да, три гостувания сега, три домакинства. Надявам се да ви харесва епизода и чао!